Хайде да поразсъждаваме над фразата "ние говорим на детето като на голям човек". Ние възпитаваме детето ни като голям човек. Какво означава това всъщност? Много често за тези думи се крие изискването към детето да разбира положението на родителите си, да бъде съпричастно с тяхните трудности и даже понякога да мисли и да съобразява като голям човек. Това не е възможно. Това е възможно само за един възрастен човек, който има целия опит, натрупал е целия опит, минал е всички тези години и се е превърнал във възрастен човек. Важно е да уважаваме личността на детето, да знаем, че неговата личност е точно толкова значима, колкото и нашата личност. Но когато става въпрос за говор, говорете му точно така, както едно дете ще ви разбере, а именно с малко думи, с малко обяснения и с точни инструкции какво точно то трябва да направи в дадения момент.